Здравейте, зрители на канала T-Sport. За съжаление, отново ще говорим за една изключително наболяла тема, която се случва, която се разиграва по-скоро през последните дни. А тя е именно всички събития около мача България-Унгария. За съжаление, наистина през последните няколко дни се говори основно на тази тема, като причината за това, че матчът бе местен няколко пъти. Първо трябваше да е в София, после в Пловдив, после се заговори за Кърджали, като дори самия кмет на Кърджали посочи, че най-вероятно ще се играе там. В крайна сметка стадиона се оказа, че не отговаря на изискванията и в крайна сметка матчът ще се играе в София без публика на закрити врата. Наистина вече започва и да писва малко да се говори на тази тема, защото едно и също се тъпче, а то именно, че сегашното ръководство на БФС трябва да подаде оставка и и веднъж за винаги да ни отърве от мъките, които наблюдаваме през последните и изпитваме най-вече през последните 18 години, откакто те са начело. Много глупости, много простоти се случиха, откакто те са на власт. Националният ни тим, както и клубният ни футбол, бележи много рязък спад, с някои изключения, естествено. Можем да отбележим, че някои клубове така направиха някакво пробива в европейските клубни турнири, но всичко приключва до там. България не вади добри футболисти, националният тим е все по-зле и по-зле, като много рядко записва вече победа дори в приятелски срещи. За квалификациите за европейско и световно даже няма нужда да споменавам. Наистина безочието и наглостта на Бог Михайлов и неговите подопечени продължава да надминава всякакви граници и честно казано не се вижда те как ще зададат властта, ако наистина след 2 години, когато изтича мандата им, не бъде избран друг, или пък не се случи така, че няма конгрес, по-скоро, който да избере нови ръководители на футболния съюз. Естествено, тимът на Димитър Бербатов често атакуват Бог Михайлов и неговите колеги с цел да трупа точки, което до някъде работи, до някъде не. Наистина имат добър екип зад себе си, да видим дали те ще могат да постигнат нещо. Наистина продължава обаче да е огромен шок как ръководството на Българския футболен съюз наистина не вижда вината в себе си и всички други са виновни за провала на българския футбол, но само не и те, което честно казано бори всякакви граници на логиката. Не знам, много е трудно и наистина честно казано почна да писва да се говори на тази тема, но последния панаир около матчът с Унгария просто надмина всякакви граници и вече наистина не се вижда какво ново дано могат да достигнат. За съжаление влизаме и в световните медии. Унгарците днес пуснаха така голяма медия, пусна статия, че не можем да организираме един прост матч, не може да намерим къде да се играе той и факта, че е без публика е още по-потресаващо, предвид това, че БФС си измила ръцете с СДВР, което пък е едно ново дъно, което те копаят, продължават наистина да не виждат вината в себе си, но общо взето няма какво повече да се каже. Много YouTube канали, много медии, като цяло много хора свързани с спорта, така или иначе вече преповтарят и препотретват тези мнения и може би темата лека по лека започва да се изчерпва. Естествено, кажете и вие какво мислите по въпроса, какво трябва да се случи, за да подадат оставка ръководните кадри в БФС, дали изобщо ще го направят. Ако слушаме Бог Михайлов, който даде интервю пред националната телевизия, те нямат никакво намерение, като той самия загатна, че уж това е последния мандат, но вече се търси заместници, което е меко казано смехотворно, но такава е реалната ситуация. Дано пък протеста, който се гласи за 16-ти, който ще е по време на двубоя с Унгария, може пък да постигне нещо и най-после да накара тези ръководители да се тръгнат. Това е от мен. Ако ви харесва канала ни, ударете един лайк на това видео, абонирайте се и станете член. Благодарим.